Аудиокнига Исус у дома, духовен автор на Иосио, психографиран от медиумошик Шавиер. Глава 35. Необходимостта от разбиране. Един от учениците беше дошъл на евангелската служба с лице потънало в униние. В отговор на братските въпроси на Господ, той поясни, че към него са се отнесли грубо на публичния път. Той беше подканил различни длъжници за плащане, но те му отвърнали с неблагодарност и грубости. Христос не се ограничи до един личен съвет на човека, но очевидно, за поучение на всички присъстващи, той разказа доброжелателно. Един голям тълковател на текстовете на Йов притежаваше особени предразположености за служби на разбирателство и доброта и може би заради това той създаде училище, в което преподаваше с безспорна мъдрост. В един конкретен случай той помагаше на един неспокоен чирак, който често се оплакваше от лошо отношение, което получава на градския площад. Търпеливо той излезе с ученика по улиците на Йерусалим, просейки милостиня за определени служби в храма. По-голямата част от минувачите или даваха, или отказваха с безразличие, но на един особено оживен ъгъл един мъж енергично отговори на молбата им с грубост и подигравки. Учителя хвана ученика за ръка и двамата предпазливо продължиха по пътя си. Не бяха отишли много далеч, когато видяха, че човекът падна на земята, гърчейки се от силна болка, което предизвика помощта на околните. Скоро разбраха, че сприхавия брат страда от смъртоносни колики. Те продължиха напред, когато се оказаха пред един господин, който дори не сметна за нужно да отговори на молбата им, а само им хвърли един възмутен и твърд поглед. Настойникът и повереникът последваха неговите стъпки и когато странния персонаж стигна до собствения си дом, те забелязаха, че го очаква една малка група плачещи хора. Той се присъедини към групата с обилни сълзи, а двамата научиха, че нещастният човек има в дома си починала дъщеря. Те продължиха да просят на обществения път и скоро получиха тежки думи от млад мъж, към когото се бяха обърнали. С очакване двамата се оттеглиха от пътя и след половин час наблюдение върху него се потвърди, че нещастникът беше просто един от човек. Тогава те чуха възмутителни думи от един старец, който им обещаваше затвори камъни, но след няколко часа разбраха, че сиромахът е просто фалирал търговец, който е преминал от положение на господар в роб, поради огромните си дългове. Към края на деня, уважаемият учител покани ученика да се върне в училището заедно с него и попита: запомни ли урока? Приеми необходимостта от разбиране, като една свята заповед в живота. Никога повече не се оплаквай от онези, които проявяват израз на бунт или отчаяние по улиците. Първият, при когото отидохме, беше обикновен болен човек. Вторият имаше смърт в дома си. Третия страдаше от лудост, а четвъртия преживяваше фалит. В повечето случаи тези, които ни приемат с лошо настроение, остават на път, който е много по-тъмен и трънлив от нашия. И приключвайки поучението, Господ заключи пред изумените си спътници: когато срещаме хора, понасящи скърби, нека имаме милост и им помагаме да си върнат вътрешния мир. Бикът запазва рогата си, защото все още не е получил дара на крилата. Ние обикновено се оплакваме от овцете, които притесняват почивката ни, блеейки измъчено, и все пак рядко си спомняме, че бедното животно върви под тежък хомот на път към кланицата.